Аре, Найс. пани ти го тосо е! Кой бе? Ти го викай. Мъга лайт. Сега някой да ми каже, 34. Бързо, рапид. някой да ми каже коя е тая такова там. Тая как казваше бе? Made Boot. Всички ти коя е? И Килера, Нас Гого или Виделин някой. Аз това го знам, а това е избут. Картинг! Не мога да карам малко. Картинг, не мога да го карам. И аз вече се пробвах. Банана. Норо ли за да ме фане за банана. Green Power е слаб. Аз съм най-силния на Балканския полуостров в Сампа. Абе, защо всички сте с Прайм, бе? Скули ли? Чакай малко.